Как да оцелееш като артист през 2026 година? Няма значение дали си графичен дизайнер, видеомонтажист, ютубър, фотограф. Тук сме с листите, тъй като темата е много сериозна. От това зависи вашето оцеляване следващата година. Веднага давам личен пример с нашата агенция. Тук всички, които са в агенцията, имат страшен талант. И независимо от този талант, ние много лесно може да бъдем изместени и изобщо изкарани извън бизнес, заради това, че не следваме някой, то не толкова да следваш, а по-скоро, че не се адаптираме към обстановката. Има единствено нещо, което трябва да разбереш, за да оцелееш. И то е какво искат клиентите. Този въпрос си го задай, не си задай въпроса какво искам аз като артист, защото ти като артист искаш толкова хаотични неща, никога няма да успееш. Какво иска клиента? Този е човека, заради който ти си жив, заради който ти твориш и продължаваш да твориш. Ние тук в агенция сме го изпитали лично и мога ви гарантирам за това. Ние не се интересуваме какво ние искаме. Ние се интересуваме какво клиента иска. След малко ще ви кажа точно какво иска клиента, но за да постигнете тези неща, които иска клиента, вие трябва да адапнете новите технологии. Адопнете, да се приспособите към новите технологии. И не само да се приспособите към тях, защото те са много модерни, много са тренди. Не. Вие трябва да се приспособите, защото те ще ви направят работа по-ефективна, ще сте много по-бързи, много по-малко часове работа, което означава, че много по-малко пари ще коства на клиента ви, за да ви наеме вас, за да му свършите някаква работа. Какво означава да адопнем нова технология? Естествено, говорим за изкуствен интелект. Това е най-тренди нещо, което може да адопнеш в момента и може да ти помогне и да те спаси през следващата година. Ние сме креатив агенция и продъкшън агенция и дистрибушън агенция, всичко сме ние. И работим с много брандове. Големи, малки, средни и дори с стартъпи, които те първа започват и не се знае какво ще се случи с тях. Всички тези брандове приветстват AI, не защото е някаква нова супер яка технология и супер тренди да си с AI продукти или AI графики или AI видеа, а защото AI им е по-евтин. Какво представляваме ние като артисти, ние самите, в очите на клиента? Те не ви са кефят на вас да ви кажат: "Ало, супер, този е много талантлив, страхотен, ще направи страхотни неща." Изобщо не го интересува това нещо. Той ви гледа като колко пари ще ми коства този човек, как мога да се отърва от този артист, който създава тези графики или видеа, или му давам пари в канал в YouTube, за да може да им прави бранд дилове, за да мога да достигна до неговите последователи. Мен ме интересува как мога да се отърва от този човек. Да имам пак продажби, но без да ползвам тези артисти, видеографи, ютубъри, IT специалисти. IT са много скъпа част от тези неща. Повярвайте ми, всички клиенти искат да се отърват от IT специалисти. Ако има някакъв AI софтуер, който да може да натиснеш едно бутонче и той да ти направи сайта, грам няма да погледнат IT специалисти, ще ги затворят в някакво мазе и да правят някакви най-базови неща. Клиента те вижда като една заплаха за бюджета си в неговата компания. Той трябва да те даде пари на теб, за да направиш някакви неща, и ако той може да си ги направи с AI, само с един бутон, той изобщо няма да ползва тебе и ще си спести тези пари. Когато се появи в началото преди 2 години AI като технология, тя се е появила много по-рано, но когато почнаха да я ползват по-често хората, аз лично съм чувал от клиенти, които казаха: "Александре, ти сега не трябваш до година-две максимум, изобщо няма да се ни нужен, защото аз ще имам апликацията, която само ще натисна един бутон и искам такава графика, искам такова видео. Аз мога да се натисна един бутон, плащам си някакъв базов абонамент за $10 на месец и ги имам тези всичките услуги, вместо да давам стотици хиляди левове на теб." Това лично аз съм го преживял не само с един клиент, но с много други клиенти, които съм го чувал, че го казват. Те наистина видяха светлина в тунела, че те ще спестят пари от такива артисти като нас, заради това, че излиза изкуствения интелект. Давам ви пример с workflow преди изкуствения интелект. За да създадем някаква 3D графика, продукт на клиент, който да речем се занимава с храни, протеиново блокче, ние трябваше първо да направим 3D модела. Трябва да се освети този модел, да се шейдне хубаво, да се измисли хубаво каква ще е позицията, камера, ангъл и типография, която да стои добре. Всичкото това нещо отнема близо 40 часа на един артист, за да го направи. Сега с изкуствения интелект и много бързо тези 40 часа мога да съкратиш на 4 часа, което е 10 пъти повече, и това означава, че клиента може да получи 10 пъти по-бързо продукта си, ти си отделил 10 пъти по-малко часове и може да му изискваш не хиляди, а стотици левове за това нещо, и той ще е доволен, независимо, че няма да получи перфектното пипнато нещо, което човек 3D артиста може да пипне и после креатива и графичният дизайнер да го дообработи. Няма да получи това нещо, той ще получи дори на 70% да получи това нещо. Той ще е супер доволен, защото 10 пъти повече спестява.
Ето това нещо го интересува клиента. Колко по-малко пари може да даде за продукцията, която ти му създаваш. И дали той ще получи не на 100%, а на 70% от продукцията, обаче ще е 10 пъти по-евтино. Той човека изобщо не го интересува, че е AI. Той иска това нещо. Така че независимо дали си IT специалист, графичен дизайнер, видеомонтажист, ти трябва да се адаптираш. Ти трябва да почнеш да учиш инструментите и да ги ползваш за изкуствен интелект. Трябва да ги приобщаваш към твоя workflow. Иначе ще загинеш през 26-та. Може да не загинеш, много ще страдаш, а през 27 вече тотално може и да загинеш, защото много артисти, които не са толкова добри като теб, нямат такъв талант, нямат такъв опит, ще адопнат тая технология и ще станат 10 пъти по-бързи от теб, може би 3 пъти по-лошо качество, но самия факт, че са 10 пъти по-бързи от теб, клиента ще предпочита тях. И на тебе работата ти през 26-та ще падне 50%, може да падне 70%. И така естествено идваме на темата за скоростта. Нека да разкажа моето виждане за скоростта. Скоростта приоритизирам пред таланта, аз лично. Може да имам талант, но способността ми да съм бърз ценя много повече в себе си, отколкото това, че имам някакъв талант. Това най-вероятно ценят и клиентите. Не най-вероятно. Те си ценят това, скоростта. Скоростта е много важна. Какъв е смисъла да си добър, като не си бърз? Никакъв смисъл няма. Ако си много талантлив, обаче си супер бавен, няма кой да те разбере, че си талантлив. Просто времето ще те е изяло и ще е сложило на заден план и никой няма да те погледне и няма да разбере за твоя талант. Докато направиш нещо яко тарикатско, някакви хора ще са го направили на 50% от тебе, не толкова яко, но ще са го направили 10 пъти по-бързо от тебе. И ти просто оставаш назад във времето. Те хората са видели идеята, може да не е на 100% идеята, но на 50%, на 60% перфектно ги устройва хората и клиента го устройва тази идея. Вместо да чака тебе да се натуткаш, да се наканеш големия талант, направиш перфектно всичко. Просто никой няма да чака. Давам ти пример. Ти си публицист в вестник. Статията трябва да излезе утре, но ти си супер талантлив, обаче ти трябва време, ти нямаш скорост. Почнал си я, вече си я направил на 50%, тя е уникална, обаче той ден е заминал. На тебе ти трябва още един ден, за да направиш тази публикация. Има някакъв друг човек, който работи в списанието, той не е толкова талантлив, обаче пък много бърз. И го прави, да речем, за половин ден. И го представя на шефовете си, те казват, добре, нямаме време да чакаме Александър, който е много талантлив там, да занимаваме с него, страхотно нещо пише, обаче се губи смисъл от това да чакаме още един ден да го публикуваме, когато вече новината ще е заминала. Долу-горе това се случва с това, ако си много добър, обаче не си бърз. Никой не го интересува, няма никакъв смисъл няма. Това мога да го синтезирам просто като мото на AI моделите. Ако AI беше един глобален ум, неговото мото щеше да е това. Кого ме интересува, че си добър, като не си бърз? Може да не е толкова добър като тебе, но е бърз, продуктивен и с това ще те изяде. Даже знаете ли как мога да го синтезираме? Здравейте, аз съм AI. Какъв е смисъл от хората таланти, когато те не са бързи? Те не ви трябват. Това може да го каже AI, нали, като слоган отдолу. Което ни връща на това, което говорихме по-рано. Възползвайте се от тая технология, за да станете бързи. Така ще се и талантливи, и бързи. И по този начин няма как да ви събори някой друг, който ползва изкуствен интелект. Защото вие ще ползвате абсолютно всички инструменти по много по-креатив начин и ще ги затминете с кеф и с скорост. Добре, Александре, много говориш, но нищо не показваш. Сега ще ви кажа няколко инструмента, които ще ви помогнат, в зависимост от бранша, който дали сте 3D дизайнер, дали сте аниматор, дали сте видеограф, IT специалист, графичен дизайнер. За почти всяка една ниша ще ви дам няколко инструмента, които може да адаптнете към workflow си ежедневния и по този начин ще наберете страшна скорост. Но за целта ще извикам тук до мен колегата ми, тъй като е малко по-запознат с всяка една технология. Аз със сигурност ще пропусна половината технологии, които са подходящи за определения бранш и той ще ви разкаже малко повече за всяка една технология. В студиото ползваме редица AI инструменти, за да вършим определени неща. Може да дадеш пример за някой, да речем да започнем за графичен дизайн. Някои инструменти, които му помагат. Дали ще е Photoshop, дали ще е Motion Graphics, те също помагат, има графични елементи вътре. Може би най-достъпните ChatGPT, Firefly на Adobe е подходящо, макар и не толкова добро с текстове. С ConfUI могат да се правят много готини неща, с Flux има добри, Nano Banana е много добро. ConfUI не е ли много адванс за
нормалния потребител на AI услуги. Може да обясниш първо какво е ConfiUI, защото много малко хора ще знаят, ConfiUI, те ще почнат да търсят, това не е инструмент, който може да тръгнеш да работиш сетъп над готов направен. AI инструментите са такива, които можеш да ползваш външно, като външни софтуери, и такива, които можеш да ползваш на собствения си компютър. ConfiUI е софтуер, който инсталираш на компютъра си, чрез който можеш да използваш различни AI модели за определени цели. И това, което казах одеве за графичния дизайн, може да си направиш структура или да свалиш готова структура, която в случая се нарича workflow, която да ти помага, за да изпълниш определена задача. В случая имаш варианти, в които да си направиш workflow за графичен дизайн, за да правиш някакви концепции. Upscaling, да речем, на снимки. Да, имахме такава задача, която беше някаква много стара архивна снимка, която трябваше да се разпечата на един огромен завод с няколко там... Буквално направихме вътрешен workflow, без да ползваме различни AI инструменти, като Topaz, примерно може да хората да ползват, има много апскейлери, но ние се направихме за собствени нужди, конкретен инструмент, който да апскейлне по правилния начин това, което на нас ни трябва. Ако не искаш да плащаш за услуги в интернет, за AI услуги, може да си инсталираш ConfiUI, но трябва да разбереш доста, за да можеш да си го сетъпнеш. Ние по принцип имаме доста workflow, които може да дадем на обществото и ти ги криеш за себе си, но най-вероятно скоро ще трябва да се открехнеш и да дадеш нещо на хората, като workflow. Не толкова за себе си, а по-скоро това, че още като интерфейс, като го видиш, ще е малко сложно, но когато разбереш как работи, започваш да го ползваш пълноценно и затова може би ще направим няколко видеа, които ще си поговорим за Confi, за да обясним за някакви сетъпи и за да може тия workflow, когато ги даваме на хората, те да могат да ги ползват пълноценно, не да се чудят какво да го правят този файл и къде да го заредат. Но ще ви трябва доста време, за да може да научите самия Confi, да почнете да работи. Той е като 3D софтуера. 3D софтуера знаеш колко време изисква, за да почнеш да правиш някакви неща. Мисля, че ConfiUI е по същия начин. Изисква се доста време, не е като да отидеш в ChatGPT да си напишеш искам с каква снимка и това стане. Дори мога да кажа, че ConfiUI е по-сложен от един 3D софтуер, защото в 3D софтуера правиш някакви визуални неща, докато в ConfiUI буквално можеш да работиш и с текстове. Така иначе заговорихме за 3D. Ще можеш да кажеш някакви инструменти, които ще дадат малко скорост на тези всички 3D артисти, които, знаеш, за да направиш един 3D модел, се изискват часове и часове да го създадеш. Има ли такъв софтуер, който мога да препоръчаш на хората, който ще им даде един летящ старт в началото? Например, най-малко базата на 3D моделите на Mesh, да. Нещо, което може да бъде полезно с AI инструменти, които на базата на едно изображение могат да изкарат 3D модел. Такива са Rodin е добър инструмент, Honeyone е друг инструмент, който е open source, може да се ползва в Confi. Тези инструменти всъщност взимат едно изображение и генерират 3D модел на базата на това изображение. Това може да го разглеждаме като един low poly 3D скан, без да е необходимо да правиш 1 милион изображения, защото така е принципът, по който работи. Това е като някакъв junior 3D артист, на който му даваш да направи досадната базова работа и ти после се допитваш с хубавите. В общи линии да. Най-интересно според мен ще е за нашата аудитория специално, когато се занимава с видеообработка, видеозаснемане, някакви инструменти, които да дадеш на хората са полезни за видеообработка, дали ще са ютубъри, дали ще са монтажисти, дали ще са синематографи, някакви, които снимат филми. Може да кажеш нещо, което ще им помогне в workflow. Аз, например, много се дразна да правя субтитри. Това с субтитрите е досадно. Има много инструменти. Ако говорим за кепшени, Capwing, Vid, какво още има? AutoCut, който ползваме ние тук. AutoCut, това е направо магия за подкасти. Мога да разкажа за подкасти. Да. Това е страшно нещо. Който прави подкасти, задължително трябва да ползва AutoCut. Това е уникална машина. AutoCut е софтуер, който е плагин за... мисля, че изразично освен Adobe го има, който засича отделните обекти като хора и когато се зареди, когато се направи правилната настройка, знаейки, че едната камера снима единия човек, другата камера снима другия човек, а третата е примерно общия план, на базата на waveforma кой кога говори, софтуера прави кът на конкретния човек и сменя камерите много деликатно. Opus Clip е подобно, макар че Opus Clip много залага на AI. Това е софтуер, който на базата на това какво се говори,
може да ти отреже някакви части от историята. И Аз съм много впечатлен от AutoCAD, как правеше шортове и как се избират само темите, наименувате темата на шорта, правите го в отделен документ. Просто това беше второто нещо, което ме впечатли в AutoCAD, като изключим първата му основна функция да ти нареже подкаста в реално време, като го гледаш. Сякаш си наел някакъв супер човек, който много бързо нарежда. като таймлапс. Да. Колко е важно да адопнат артистите тези инструменти, за да оцелеят следващата година, 2026. Колкото им е важно да оцелят, толкова им е важно и да ги адопнат, защото света, в който живеем е такъв, че ако не се движиш с скоростта, с която се движи той, просто изоставаш. И ако искат да оцелят, просто това е задължително. Нека хората не се подлъгват по това да ползват тези инструменти и да си кажат, това ми е готовото решение, давам го на света или аз съм готов, съм свършил работа. По-скоро да ги ползват за това да им помага да си вършат работа, да бъдат по-продуктивни. Което потвърждава моята теза, че скоростта е много по-важна от този талант, който имате. Благодаря на колегата, че успя да ни синтезира някои от основните инструменти, които ползваме ние тук в агенцията и ще са полезни и на вас. Гледайте какви неща се случват по света, адоптвайте максимално много от тях, проверявайте и тествайте, защото това може да ви направи само по-бързи. Просто ще ви спаси през 2026. Така че хващайте се и учете нови инструменти, защото ще бъдете пометени не от AI, а от хора, които ползват AI.